Една от причините да изберем именно тази картина на Славка Денева е свързана с нейната много особена атмосфера. От една страна ние виждаме фрагмент от най-красивите части на София в исторически и в буквален план. От друга страна обаче в самата атмосфера на картината има нещо малко меланхолично. То е свързано с начина, по който сградите са износени, както и с културния контекст и с личния живот на Славка Денева. Това за мен е свързано с един спомен, който е едновременно конкретен, но и по-абстрактен. Давам си сметка, че когато човек е млад и когато аз бях млад, възприемах почти всичко около себе си за даденост, включително и града, в който живеех. И в такава ситуация трябва да се случи нещо извънредно, за да може човек да промени тази своя перспектива и да започне не просто да живее в своя град, а истински да го съпреживява. Лично за мен, както и за много други хора, тази промяна дойде след прекарано известно време в чужбина. Имах шанса да живея в далечния изток, в Китай. И когато се върнах, започнах да усещам пулса на собствения си град по съвсем различен начин и действително някакси да живея в ритъм с него. И тогава моите впечатления, някак нови, свежи, след завръщането ми, напомнят на тази атмосфера, която картината на Славка Денева носи. От една страна ние имаме прекрасен град от историческа, културна гледна точка. Даденостите на града чисто географски са прекрасни. Той е като мащаб изключително уютен и потенциала, който носи в себе си, е изключителен от всяка една гледна точка. В същото време обаче, поради множество причини, които много често са над индивидуални, те са свързани с менталитета на времето, политиката на времето и така нататък, този потенциал не се реализира в пълна степен и има много спънки, които по същество са напълно тривиални, но все пак трудно преодолими. И това впечатление се загнезди в мен много силно тогава. Хубавото според мен е, че с течение на времето все повече млади хора изпитват потребността да се преодолеят тези спънки и наистина да навлезем в една нова, в един нов етап на еволюция на града ни. Ние колкото повече пътуваме, толкова повече нови перспективи виждаме за София, толкова по-нюансирана става нашата представа за града. Лично за мен причината да избера картината на Славка Денева «Софийски двор» от 1977 година беше факта, че ме отнесе към един мой много автентичен детски софийски спомен, по-скоро спомен-усещане, свързан с преживяванията ми в старата софийска част, старите къщи, старите дворове, тази типична атмосфера на старо, изоставено прашасало, но с един много красив, носталгичен, меланхоличен привкус. Този спомен е много ярък за мен. Беше един ритуал, който изпълнявах на почти всяка седмица с майка ми, отивайки на гости на нейната кръстница в една стара аристократична къща от началото на 20 век на улица Женева. Всяка събота отивахме там на гости. Първо се спирахме на една малка баничарница да си купим едни много симпатични банички с много наситен аромат, все още ги помня, и отивахме тържествено на гости в тази стара къща, където майка ми и нейната кръстница пиеха английски черен чай от една много красива кана. А в същото време аз тайничко избягвах в задния двор, където именно ме отнесе тази картина. Задния двор, където потъвах в безкрайни игри с котките, които бяха там, и помним точно миризмите и тази атмосфера на мистика, тайнство и така много красив аристократизъм, свързан с една тъга, че е за жалост някакси порутено и несъхранено до край. И в самото общуване с тази възрастна дама от, така да го кажем, от сой, с потекло, която за жалост беше доста пострадала от годините след 9 септември. Това общуване ми даде страшно много и до ден днешен това за мен е пример за автентичния, истинския софиянец, носещ идеала за добродетел, за достоинство, за ярка позиция, индивидуалност, която не се беше сломила въпреки пораженията. В този смисъл е хубаво да споменем и личността на Славка Денева, защото именно тя е пример за такъв тип
личност, идеалист, човек съхранил до край достоинството си, личността си, както тя, така и баща и Борис Денев. Славка Денева никога не е приета в Съюза на българските художници, никога не е призната с творчеството си, отхвърляне заради стила си и потеклото си. Затова тя се затваря в своя свят и започва да рисува интимния си свят, къщата, в която живее, квартала си, старите къщи, старите дворове, пранетата, и точно пресъздава тази тъжно-красива атмосфера на моя роден град София.